Вие гледате така го правят жените. Продължава моят разговор с първият ни гост, доктор Страхил Ефримов, но преди това имаме зрител на линия. Здравейте! Явно връзката се е разпаднала. Ще чакам да се включите отново. Все пак благодаря за включването. Говорим си за стволовите клетки и как те помагат в естетичната хирургия. Казахте, че може да се вземат стволови клетки от 20 годишно момиче, да се замразят и с течение на времето те да се използват. Когато тя иска, когато пациента иска. Това може ли да се приложи и ако жената не е на 20 години, а в по-късна възраст или задължително само от ранна? Не е задължително. Ние имаме едно запитване за пациентка, която е на 48 години. Никакъв проблем не е. А с какво се различават тези стволови клетки, които се взимат вече от зрял човек, с тези, които се взимат при новородените? Има ли някаква разлика? Има разлика в възрастта на клетките. Възрастта на клетките при раждане, разбира се, е ден 0. Те са най-добрите. Но с течение на времето ние за нашите цели бихме могли да вземем клетки, които са от масна тъкан и да ги приложим директно за естетичната хирургия. Това, за което ние говорим за взимане на клетки при раждането, там става въпрос за третиране на по-сериозни заболявания. Те остават като резерва за лечение, да речем, на детски церебрални парализи, на аутизъм, на сърдечни заболявания, неврологични, ортопедични или така нататък. Но не с цел за естетична хирургия. Могат и за естетична да бъдат използвани, но повечето родители, които взимат клетки на децата си, го взимат като една застрахователна мярка за случай, че детето им някой ден се разболее от тези сериозни заболявания. Да. Тоест хубаво една дама, ако реши, ако не в този момент, за бъдеще реши да процедира по този начин, колкото е по-млада, толкова по-рано да замрази такива стволови клетки, защото те са по-ефикасни. Точно. Добре, нека да започнем също не да започнем, да продължим от там. Какво е количеството, което трябва да... В зависимост от мястото, където искаме да поставим тези стволови клетки, се извлича такова количество от тялото. Зависимост от обема, който трябва да попълниме. Да, предполагам, че ако се използват за увеличаване на бюст, количеството ще е най-голямо. Когато се смесват стволовите клетки заедно с масната тъкан, има една формула, по която се изчислява обема, който ние искаме да постигнем. Ако ние искаме да придадем, да речеме, на едната гърда 150 мл, на другата 230, общо 380 мл, тогава трябва около 900 кубически сантиметра масна тъкан, горе-долу около литър, да измучим, за да можем да отделим количеството стволови клетки, което ни е необходимо, и масната тъкан, която ни е необходима. Ако имаме малък дефект, примерно, който е на бузата, който изисква малко количество за попълване, тук говорим вече за съвсем различно. Тоест, за всеки случай е индивидуално. А с борбата за косопада по какъв начин се прилагат стволовите клетки? Стволовите клетки се прилагат или самостоятелно, или в комбинация с медикаменти, които подсилват растежа, или в комбинация като допълващо средство за трансплантацията на космени фоликули. Каква е разликата от това, примерно, една жена да си увеличи бюста с даден имплант и от това да си го увеличи чрез стволови клетки? Кой е по-ефикасният? В момента стандарт е използването на импланти. Употребяването на масна тъкан, обогатена с стволови клетки за увеличаване, не може да доведе до голямо увеличение, което искаме. Смисъл, аз не бих приложил този метод за увеличение с по 350-400 кубика на една гърда. Но ако има деформации, които са малки, разлики между двете гърди и малки дефекти, създадени от имплантите, това може да се допълни, за да подобри естетиката на гърдите. А каква е давността на имплантите? Се знае, че е по-дълъг период на стволовите клетки? В момента, в който масната тъкан се захрани, която е трансплантирана, и се създадат условия да се захрани, тя остава като собствена тъкан до края на живота. Тоест не се резорбира по някакъв начин? Не се резорбира. Малка част от нея се резорбира. Останалата, която
се захранва, тя си остава трайно част от организма. И нещо, което предполагам, че много жени, които ни слушат, се интересуват от това, скъпа процедура ли е тази? Ако трябва да се Скъпа е. сравнява, например, с една операция пак за увеличаване на бюста, но чрез импланти? Би била, да речеме, ако една операция за увеличаване на бюст с хубави импланти е около 7-8 хиляди лева, тук бихме направили около 10-12 хиляди лева. Тоест тя е по-скъпа, но според мен не е такава драстична разлика. Поне жените няма да имат чуждо тяло в Да, това е така. си. Но за козметиката, за тонуса на лицето и за минимално инвазивни процедури, тя не може да падне под 2500 евро, 3000, нали, което е цената на един фейслифт общо взето. Вие самият работили ли сте по този метод? Кой? С стволовите клетки? Аз съм обучаван и съм работил, да. Запознат съм с... А в България вече прилага ли се? У нас не се прилага, защото, както ви казах, медицинските заведения, които го прилагат, те трябва да утвърдят процедурата, по която го прилагат. Тази утвърдена процедура да залегне в разрешителния им режим и тогава да стане това нещо. Благодаря ви, че бяхте толкова изчерпателен и надявам се, че сме били от полза на нашите зрителки. Ви останете с Така го правят жените в следващите минути и с едно видео, което ще ви предоставим. Какви грешки може да допусне един кандидат за работа, явявайки се на едно интервю? И първо да не се подготви. Да не се подготви добре за интервю. Така, от една страна, първо да е наясно къде кандидатства и за какво кандидатства. Много неприятно впечатление прави, когато човек отива и дори не знае за коя обява се явява в момента. Второ, да седне предварително да помисли какви въпроси биха му задали спрямо неговото CV и да има вече готов отговор. Това не означава да го научи наизуст, означава да има логическо, добре обоснован отговор, който да може да го даде почти веднага, да не бави процеса. От друга страна, ясно, много се пише и се говори за това как да изглежда. Все пак е добре да не сме мърляви или неподходящо облечени според позицията, за която кандидатстваме. Добре е малко да проучи за работодателя, да има отношение, за да знае какво да пита. Защото е важно едно интервю не само човека, работодателя да пита от среща, но и човека, който кандидатства също да пита. Защо пък това е важно? Защото представете си, ни одобрят на 3 работи, което пожелавам го на всеки. След това идва обаче една малко по-трудна част, кое да избера. Тоест, и за да може човек да направи избора, е добре да има отговор на неговите въпроси. Дали работодателя отговаря на неговите нужди, дали би се чувствал добре или след 2 месеца би напуснал. Един от най-често задаваните въпроси безспорно е това какво възнаграждение очакваме. Как да отговорим на такъв въпрос правилно, така че хем ние да останем доволни, хем и работодателя. Да, всъщност в въпроса се съдържа и отговора. В края на въпроса, хем ние да останем доволни, хем да остане доволен и работодателя. Този въпрос е един от най-деликатните на едно интервю. Хората много се притесняват. Истината е, че и човека, който задава въпроса, също не му е много комфортно като работодател, но отговорът е важен. И той е важен, за да се сравнат стандартите. Тоест, ако човека е свикнал на определен стандарт и кандидатства в организация, която не може да му предложи този стандарт, по-добре това да се разбере относително в началото, за да не се губи дори ценното време на двете страни. Въпрос каква заплата получавахте при предишен работодател е изключително не носещ стойност. Той не помага в новата среща, на новото интервю да се вземе решение каква заплата да се даде на човека. Така че този въпрос може да остане без отговор. По-скоро може да се попита защо им е важен този отговор и евентуално да се ориентира работодателя, примерно за стандарта, който има от човека или очакванията, които преди това е покривал. Но не и точната сума. Често ние, тръгвайки си от един работодател, сме огорчени, наранени, нарушени са наши права и така нататък. Има и обратните ситуации, но да речем, че в повечето случаи, особено при дамите, това се случва, защото сме и по-чувствителни.
И първият импулс, когато отидем при следващ работодател, е да се оплачем, да си споделим, да кажем и да очакваме, че ще предизвикаме съчувствие по този начин и ще се покажем колко стойностни хора сме. Но истината е, че човека отсреща или работодателя по принцип е склонен да гледа на хората като, т.е. да гледа на другите работодатели като от тяхна гледна точка. Т.е. не през гледната точка на човека, през гледната точка на работодателя, гледайки на нас като на човешки ресурс. Нали? И от тази гледна точка, ако ние много се оплакваме, е възможно те да се почувстват на мястото по-скоро на работодателя и да си представят как ние един ден, напускайки тази фирма, ще се оплакваме така от тях. А когато почнат да задават чисто лични въпроси, имаме ли право да запазим нещо в тайна? Може би е много важно какви точно лични въпроси, но по правило лични въпроси не следва да се задават на едно интервю. А кога вече ние може да задаваме въпроси? В началото, в края на интервюто? Със сигурност се изникват въпроси, които бихме искали да зададем. И е много важно да го правим и да не го пропускаме, да не забравим от притеснение да си кажем нашите неща, да забравим да си зададем въпроси и да вземем информация. Различно е. Обикновено водещите интервю в началото разказват за позицията или за нещото, за което са повикали човека. След това дават думата на него или пък започват да му задават въпроси. Обикновено накрая той има времето за задаване на своите въпроси. Възможно е, разбира се, ако водещия интервю е малко по-неструктуриран, води по-скоро разговор, отколкото структурирано интервю, е възможно да се задават въпроси успоредно, т.е. в течение на разговора, човека, разказвайки за себе си, да попита, добре, това как е във фирмата, примерно. Да. Твоят съвет накрая към всички, на които им предстои да се яват на интервю за работа? Да си вярват от една страна, защото само ние знаем с какво разполагаме и е добре да разчитаме на него. Второто е, независимо, че ситуацията, всички говорят и то наистина е така, ситуацията е малко по-тежка в момента. Това не означава, че от ценни хора няма нужда. И не означава, че отивайки на интервю следва да изпадаме в ситуация, в която да правим много компромиси, да сме готови на много жертви в името на това само и само да ни вземат на работа. Тоест, отчаяните постъпки не са дългосрочни, те са краткосрочно управяне на ситуацията. Така че да мислим дългосрочно и когато правим промени в кариерата си, да подхождаме с много съзнателност и много спокойствие. Мъжете твърдят, че жените не знаят какво искат. Истината обаче е, че те знаят много добре какви са техните цели, но в различните етапи от живота им те ги променят. Има ли възраст, в която жената е най-щастлива и удовлетворена? Ще потърсим отговорите на тези въпроси за следващата ми гостенка. Представям ви психотерапевтът Катерина Павлорджиева. Здравейте! Радвам се, че си мои гости, че ще говорим по една тема, която в интерес на истината, дали ще започна с това, което в бланка ви казах и ви представих. Знаят ли наистина мъжете и мислят ли си, че ние не знаем какво искаме? Значи, те си го мислят. Но не го знаят със сигурност. Те си го мислят, но не го знаят със сигурност. Истината е, че между мъжете и жените има различни форми на комуникация, различни типове комуникации. Много често ние, жените, объркваме мъжете с нашите форми на комуникация. Но това е малко извън темата, нали? Защото ние сме се събрали да си говорим за щастието и за жените. Но така е. Говорим на два различни езика и понякога наистина не се разбираме. Нормално, различни природи сме, така че. Именно. Как бихте определили светът на жените? Магичен. Заразяващ? Магичен при всички положения. Ние сме си магиосници. Помисли само за това. Още когато се раждаме, нашите тела започват да се развиват и претърпяват такива метаморфози и такива промени, които при мъжете не съществуват. Значи едно момче, когато се ражда, то се ражда такава форма, само възмъжава. Докато при жените тялото е... Аз винаги го обяснявам, това е на момичетата, които идват при мен, особено тези, които страдат от хранителни разстройства, че тялото е като една форма, която непрекъснато се променя. Значи, когато става пубертета едно, след това тялото и отново се променя по време на майчинството, по време на бременността, разширява се, свива се, отново се разширява, отново се... Че тялото самото подготвя жената и помага на жената да реализира различните социални роли в различните
периоди на нейния Всъщност живот. физическото и състояние със сигурност се отразява и на психическото. Абсолютно. Абсолютно неизбежно е. Абсолютно. Двете са свързани, не случайно. Тяло и дух трябва да бъдат на едно място. В хармония. Трудно ли е като цяло женската психология? Самите ние разбираме ли се? Какво значи да е трудна? Женската психология, да речем, че по-малко я познаваме. Или, даже и това не е толкова коректно, доскоро по-малко я познавахме. Значи, за първи път този, който се обръща въобще към женската психология е Фройд. Той е първият, който започва да говори за психичния живот на жената като такова и след това и на децата. До този момент нещата са били много стабилни, по-неподвижни, бих казала. И по отношение на жената имало по-стандартни, непроменливи начини на отношение, на възприемане и на очакване. В последните 100 и няколко години вече наистина нещата се развиват, отделя се изключително много интерес, място, внимание на проучване на женската психика и се стигна до този момент, в който днес ние знаем повече за психиката на жената, отколкото за психиката на мъжете. Повярвай ми, така е. Защото на семинарите, които вода, много често мъжете ми казват: вие жените сте по-силни. Това е истина. Не е вярно. Не е ли вярно? Ето и аз така си мисля. Не съм присъствала на семинарите. Не, че сме по-силни, просто ние работим повече върху себе си. А мъжете малко се страхуват. Те в това отношение не, че са изостанали, но те сега започват да се събуждат и да се сещат, че има такова нещо, което се нарича психика и че може би не е зле да обърнем внимание и на този фактор. Но жените, ние сме свикнали, когато сме зле, веднага търсиме помощ. Вече няма го това нещо, нали, да... А това означава ли, че сме слаби, защото когато сме зле, търсиме помощ, пък те не я търсят? Аз мисля, че това е силата на един човек. Да потърси помощ. Абсолютно. Не можеш да се справиш с всичко сам, но можеш да се справиш с всичко, когато знаеш в момент на слабост кого да повикаш и кой да ти помогне. Да, много добре ми отговорите, чак започнах да се замисля. Казахме, че първата промяна, така че организма на жената минава през много промени. Предполагам, първата е в ранния пубертет. Не, много преди това. Много преди това. Още със съзряването момиченцето започва да осъзнава. А кога е съзряването? Кога настъпва то? От момента, от който се ражда. Значи детето преминава много и най-различни фази. Това е първата фаза, е фазата на излизането на физическата зависимост от майката. След това е фазата на оформянето на аза. След това е фазата на откриването на собствената емоционална природа. След това е фазата на откриването на собствените когнитивни способности и способността за абстрактно мислене. След което вече идва пубертета, в който се открива собствената способност да обичаш, да даваш обичаш и собствената сексуалност. Вече това е един много дълъг път, а не случайно. Един от семинарите се нарича дългия път на отбиването. Именно защото то е един процес, който има непрекъснат възход. Той не спира, той не е като нещо да се случи и край до тук бяхме. Добре, може ли да конкретизирате колко са фазите на промяна в живота на жената? Трябва да ги броя. Зависи колко... Ами да кажем, примерно, пубертет, после в момента, в който тя настъпва. Има бебешка фаза, има детска фаза, има предпубертетна фаза, има пубертетна фаза, има фаза на развитие на младата жена, след това влиза в майчинство, след това влиза в фазата на зрелостта. Може там още пак да има майчинство, естествено, зависи колко деца реши да има. След което влиза в фазата на реализацията, тя е част от зрелостта. След това идва менопауза, старост и така нататък. Горе-долу това са класическите фази, които се обясняват в възрастовата психология. Добре, нека така, както ги изредихте, да поговорим за всяка една по-отделно с няколко думи. Всъщност, като започнем от първата, с какво се променя? Детето, значи първото е, че детето започва да се отделя физически от майка си. В смисъл такъв до третата година. Докато не се, аз това обичам да казвам, докато детето не се научи да тича спокойно, без да пада и да прескача препятствия, то все още физически е зависимо от майка си. По някакъв начин. Достигайки тази своя способност, можем да кажем, че то вече е придобило всичките си физически умения, т.е. придобило е господство над своите физически умения. И има и още едно нещо, което е свързано с гърнето, естествено. И тогава вече, да речем, първата фаза е приключила, след което започва втората фаза. За втората фаза ще ви прекъсна, но се налага да пуснем рекламите по BBT и продължаваме след това.